Много. Ой, брат, днеска ги убихме. Вой, тая един палачинка. Момичета, стоп. Искате ли да ви откажа да ядете палачинка? Така правим за момичетата с шоколад, кокосови стърготини и ягоди. Нека да видим. За маркисита. Не. Това е хрупкав мексикански десерт, който е нещо средно между вафлена коричка, гофрета и палачинка. В мексиканските курорти се предлага само това. Няма палачинки, няма кътми. И ние сме хората, които го вкарват в България. И го изкарват извън Мексико. Момчетата ще пробват в нашия тип. Момчета, върви ли? Не. Пресни ягодки. И за завърши кокосови стърготини. Айде, заповядайте, искам честно, искрено мнение. Как е? Мега добра. Много добре. Препоръчвате ли? Силно. Момчета, кажете искрено мнение. Той е по-хубаво от палачинка. Я за момчетата. Правим шоколад, ягоди, защото си спечелиха от нашия тип. Балансира монетата на лимончета.